Ето, ние сме в LA и сега отиваме към центъра да малко да поснимам. После ще ходим на плажа. Времето не е много за плаж. Показва 78 градуса, студеничко. 74. Така ли 74? Тя водата е толкова тук. Нелито каза, че била студена. Тя не е ходила на плаж, ама така била чувала. Има топло течение. Ето палми. Това е разликата с Чикаго. Значи малко изглежда шеби. Тук има някаква река. Мисля, че даже дали не беше LA River. Стивен Халмс. Ето вижда се даунтаун. Марти, не така. Не прилети на шофьора по време на кормоне. Так му да си подпра лакта, да не ми заморява ръката, като снимам. Виждаш ли тази сграда, Марти, с кръглата отгоре? Това е най-известният небостъргач в LA. Така ли? То няма много небостъргачи, така като гледам. А тук е земетръсна зона. Всичко това е забранено. Какви небостъргачи получат? Тук е разлома между континенти. Марти, сега. Ще ти го фърля мечо през коридората. Да, знаеш ли как? Ще изкочи. И няма да ти е смешно това. Ще плачеш да спираме да го връщам. Ето го и метрото. Се закачи, Виж влакчето горе. Марти, стига! Цели га виж, защото се записа как се легаеш на камера. Всички ще те разберат, записвате на камерата как се легаеш. Ето тук строят нещо. Поща. Тук бензина 4,59. Значи скъпотията. Чакаме на автомата. Има пазар на... Да, има някакъв пазар. Прилича на мексикански. Такъв с шарени. Пирамидата? Ние сега сме на друго място, Марти. Пирамидата, знаеш на колко мили е, Марти? Ние сега сме в Лос-Анджелес. Ти си това, Марти. Ние сме... 10 Сан Бернардино. Всъщност надясно са небостъргачите.
Къде да има шаркове? Коя улица? Коя всъщност?